А пък ние преминаваме към следващата ни тема – музика, защото седмицата премина под знака на вълненията на 15 000 дами по един изумително красив и чаровен мъж и неговата музика. Защото в понеделник гръцката суперзвезда Никос Вертис кацна у нас за поредния си концерт в препълнената зала Арена София. А музикалното събитие съвпадна с Международния ден на жената и се оказа своеобразен подарък за всички дами, които са почитатели на гръцките ритми. Каква трябва да бъде жената до най-известния ерген в южната ни съседка и какъв е ключа към успеха? Отговорите в следващото видео на колегата Павел Минчев, който се срещна с Никос Вертис. Близо 800 милиона гледания, 7 студийни албума, стотици хиляди последователи в социалните мрежи и десетки хитове, пред които никой не може да остане равнодушен. Така можем да обобщим до този момент кариерата на краля на гръцката поп-музика Никос Вертис. Να ξέρεις τα βράδια πως μισώ που με τιμωρούν που σε έχω χάσει. Любимецът на дамите рядко дава интервюта, но застана пред нашата камера при пристигането си у нас за впечатляващото бузуки шоу в Арена в София. А на летището с роза в ръка го очакваха най-верните му почитателки у нас. Θέλω να με νιώσεις, να μη με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Концертът ви в най-голямата зала у нас беше разпродаден още преди месец. Защо българите са толкова отдадени на вас и на музиката ви? Трябва да питате тях, не мен. Истината е, че съм щастлив да чуя, че концертът е разпродаден. Това ме кара да се чувствам добре. Значи много за мен. За мен това е знак, че хората са си прекарали добре миналата година. Сега отново аз и екипът ни обещаваме да се постараем да надминем това, което представихме миналата година и да направим един красив концерт, на който хората да се забавляват с музиката ми и да си тръгнат доволни. Какво си спомняте от посещението си у нас миналата година? Концертът беше невероятен, на много високо ниво. И не само това. 3 дни тук в София бяха страхотни. Надявам се, че и този път ще си прекарам хубаво. Никос Вертис признава, че често идва у нас инкогнито, както за почивка, така и по работа. От години работи по видеореализацията на музикалните си проекти с режисьора Люси Иларионов. Наши източници издават, че и този път мегазвездата е останал у нас цяла седмица, за да заснеме новото си видео с българския екип. Случайно или не, бляскавия ви концерт у нас тази година съвпада с Международния ден на жената. Кои са най-важните жени във вашия живот? Знаете, че винаги най-важната жена в живота на един мъж е майка му. И жената, която ще бъде до него, трябва да прилича на майка му като характер. Доброта, грижовност, да бъде любяща. И жените знаят това, те го разбират, че мъжът търси в жената до себе си образа на майка си. Какво е най-голямото ви вдъхновение за правене на музика? Няма точен отговор на този въпрос. Зависи. Понякога си депресиран, понякога си много щастлив. Зависи от периода, през който преминаваш. Но основно артистите се вдъхновяват да правят музика, когато са горе или долу. По средата не си толкова творчески настроен. Има ли таен ключ към успеха? If I had it, I would sell it very expensive.
Ако го имах, щях да го продам много, много скъпо. Няма такова нещо като ключ към успеха. Това е енергия, късмет, магия от Вселената, подредбата на звездите. Всичко взето заедно. Something magic that happens. Μην ακούσεις ό,τι κι αν σου πουν, ζήλια έχουν όσοι δεν μπορούν να έχουν. Тогава каква е тайната на хитовите песни? Песента ви Сагапао, която направи своята премиера миналото лято, все още звучи ежедневно по българските телевизионни и радиостанции. Бих отговорил същото, както на предния въпрос. Никога не знаеш коя песен ще се хареса. Даваш максимума от себе си, винаги, най-добрата си енергия. И Бог си знае работата. Просто чакаш момента хората да усетят и приемат твоята музика. Преди 2 седмици южната ни съседка бе разтърсена от тежка влакова катастрофа. Инцидентът отне живота на 57 души. Гръцкият изпълнител решава да дари приходите от клуба си в Атина от миналия уикенд в името на сънародниците му, които загубиха живота си. Ще се опитаме да направим нещо в името на жертвите в тази трагедия, която се случи в Гърция. Това е едно от най-тъжните и ужасяващи събития, които са се случвали в нашата страна. За жалост не можем да върнем времето назад, но можем да променим бъдещето. Не трябва да позволяваме нещо подобно да се случи отново, защото това не е просто инцидент. Има много фактори, които доведоха до това да се случи. Какво можем да направим, за да бъде света по-добро място? Просто опитайте да го направите по-добро място. Това е достатъчно. Но ако искаме промяна, ни трябват големи стъпки, не малки. Θέλω να με νιώσεις, να μη με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν.